Минимален спад в цените на храните на едро за изминалата седмица отчете Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Поевтиняването на стоките на едро се наблюдава за осма поредна седмица, но с бавни темпове. На каква цена обаче купува крайния потребител? Проверката направи Софи Цветкова на един столичен пазар. Макар че цените на едро поевтиняват с бавни темпове, немалка част от потребителите твърдят, че не усещат съществена разлика. Традиционно поевтиняване има на сезонните продукти, като домати, марули, краставици и картофи. Не мога да се ориентирам, но са чувствително по-ниски, отколкото в големите вериги. Каза ви, живея сама и слава Богу, стигат ми средствата и това, което ми се яде, мога да си го позволя. Самият пазар е много евтин. Не са толкова скъпи, както по вериги. Всичко е скъпо, мило. Тук на пазара просто е евтин. Въпреки лошото време, в неделния ден пазарът е пълен и с стока, и с купувачи. Сиренце, мляко. Качеството е важно за мен. Ужасни. Много са високо. Милука, според мен, е най-скъп. 2,50. Представете ли? Ужас. Според икономиста Красен Станчев, през последните години у нас е имало двойно и тройно покачване на цените, но и петорно покачване на доходите. България е на първо място в Европейския съюз за последните две години по ръст на доходите. Но не само за последните, значи ръстът е някъде около 14%, но не само за последните години, но и 2004 година. И второто нещо, което не се забелязва, е, че тогава, когато примерно министър на финансите, основните партии в парламента излезат и обещаят на всички да бъдат компенсирани за всичко и ще дигнат заплатите на този онзи и минималната работна заплата, те всъщност казват на търговците, така или иначе ще има пари, вдигайте цените. Заради завишените цени в големите вериги магазини, пазарите остават предпочитаната алтернатива за потребителите. Няма да.